Приятно ми е да поканим на сцената следващия лектор, доктор Светла Балтова, която ще говори за кохерентната дейност на ума и сърцето. Добре, благодаря на всички, които отделиха от неделята си, за да сме заедно. Темата за сърцето е много любима моя тема, защото аз съм по специалност кардиолог и 30 години поне съм посветила на това, на този орган. И съм тръгнала, разбира се, от официалната медицина. Паралелно паралелно от 1981 година започнах да се интересувам, да чета езотерична литература, астрология и учението на учители Петър Дънов. И забелязах с голяма радост, че постепенно така наречената официална наука или последните изследвания започват да се приближават към нещо, което не само в учението на учителя, а изобщо духовните източници казват, а именно значението на сърцето и неговата важност като може би най-важният орган в тялото, който повлиява работата на ума. Защото някога сме учили, че мозъка е най-важният орган, обаче се оказва, че мозъка всъщност е управляван от сърцето. И в Библията се казва, ще напиша закона си върху сърцето на човека, в писанието. Значи, законите на битието са написани в нашето сърце. И аз няма да ги чета тези слайдове, четете си ги. Това са думите на учителя Петър Дънов, който казва, че това, което се нарича в духовната литература акашови записки, всъщност са законите написани и нашата дейност, записани в мозъка, енергийния мозък и сърцето на човека. И трябва да кажа, че в последните десетилетия на 20 век се доказва научно, че тези два органа са си в непрекъснато общуване, съвсем неосъзнавано от нас, съвсем така далече от нашето осъзнаване. Следващия. В началото на 20 век, всъщност, пак учителя Петър Дънов, трябва да ви кажа, че аз съм изучавала като наука също неговото учение. Казва, един ден ще има математически закони, които обуславят дейността на сърцето и един ден ще се развие математиката на сърцето. И наистина, най-напред в крайните години, последните години на 20 век, както виждате, има редица изследвания на неврофизиолози, които почват да показват, че сърцето повлиява ума, че сърцето е орган, който определя начина ни на мислене, мисловните реакции, асоциационния поток. Това са на семейство Лейси. Първо, доктор Андрю Армор, който въвежда концепцията за мозъка на сърцето. И действително сърцето има 60% от клетките му са нервни клетки, същите както мозъчните. Това, ако сте виждали така сърце, дори на картинка в анатомичните учебници, той не си личи, защото се виждат мускулните клетки, които вземат повече пространство. Обаче нервните клетки на сърцето всъщност са наречени, така наречения мозък на сърцето, който непрекъснато е в общение с клетките, по невронен път с клетките на мозъка. И тази книга на Дейвид Големан «Емоционалната интелигентност» и има на български език, всъщност започва да се говори все повече за това, как нашата интелигентност, нашето мислене, нашата възможност да учим се определят от дейността на сърцето и да се отделя внимание на този диалог. И тук е един велик човек, доктор Чилдрън, създава в Калифорния, в Голдърбек, Heart Math Institute, Института за математика на сърцето. Това става през 1991 година. Преди, може би някъде 2000-та година или нещо такова, излезоха много книги на тази тема на английски. И в списанието, в което участвах, Житно зърно, ние публикувахме първите статии, които се базираха на изследвания,
неврофизиологични върху сърцето и неговата дейност и този диалог, който водят сърцето и мозъка. А също така оказва се, че сърцето всъщност генерира много мощно електромагнитно поле. То е 60 пъти по-мощно от електромагнитното поле, което генерира мозъка. И то може да се измери пишат 7-8 фута, значи стъпки, настрани от тялото. И това обяснява защо понякога, когато седим близо до някой човек, се чувстваме стеснени, не е много комфортно. Нашите електромагнитни полета не хармонират. По-нататък ще ви разкажа едно друго изследване пак на този институт. Защо, когато сме до човек, когато обичаме и с когото сме в хубави взаимоотношения, някакси се чувстваме разширени. Електромагнитното поле на човека, всъщност, както виждате, то хваща цялото тяло и всичките ни клетки се къпят в това електромагнитно поле. И е много важно то да бъде наистина в състояние на кохерентност. Сега ще кажа какво е кохерентност. Тоест, двата ни органа, мозъка и сърцето, да работят кохерентно. Мога да приведа тази дума с българските в съгласие, в съзвучие, в синхрон. Тоест, между сърцето и мозъка тече 3 вида връзка, непрекъснато. Едната е по невронен път, защото сърцето е във връзка с най-главните подкорови структури на мозъка, хипоталамо-хипофизарната област, която отговаря и за емоционалните реакции, и за оцеляването ни. А пък от друга страна, те също, разбира се, мозъка също повлиява сърцето, така че те си говорят 24 часа. Единият път е неврален, другия път е хормонален. Последователно изследванията показват все повече, че нашето сърце е жлеза с вътрешна секреция. Още една негова функция, още една тайна негова, която се разкрива. То произвежда, аз още бях млад лекар и студентка, когато бях открили единият хормон, атриален пептид, невропептид, един хормон, който повлиява дейността на бъбреците и всъщност го наричат популярно хормонът на баланса, защото той повлиява натриорезата, т.е. отделянето, водно-солевия баланс. После се оказва, че сърцето произвежда окситоцин. Окситоцина го наричат хормонът на любовта. Смятало се, че се произвежда само в задния дял на хипофизата. Всъщност, неговото количество се увеличава, когато сме в любовно състояние, дори в любовен екстаз. Когато майките кърмят децата си, тогава той предизвиква контракция, съкращение на матката. Когато човек е запленен от някаква красива картина, когато е в състояние на оргазъм. Във всичките тези състояния се увеличава количеството на окситоцин и обратно, увеличеното количество на окситоцин произвежда такива състояния, да кажем, не на екстаз, но на блаженство, на хармония вътрешна. Освен това, той се оказва, че произвежда и други невромедиатори в сърцето. Значи втория път, хормонален, по който те се общуват. И третия път е енергиен, електромагнитните полета на сърцето и мозъка, като казахме, че това на сърцето е сега на едните изследвания пише 60, другите 100 пъти. Скоро 100 пъти беше изказването на един неврофизиолог, който ръководи научния център на този институт, когато ще видите накрая. Той казва 100 пъти, по-силно от магнитното поле на мозъка. И всъщност сърцето и мозъка са в непрекъснато общение и с природните фактори. Защото знаете, че има електромагнитно поле, което обгръща цялата Земя. Той има същата форма, специално магнитното поле, както тази тороидна форма, нарича се тороидна форма. Магнитното поле на сърцето има тази тороидна форма. Магнитното поле на Земята има същата тороидна форма
И то си има северен и южен полюс, за които сега те леко се преместват, но леко. Значи ако ви плашат, че сега ще сменят полюсите много бързо и ще си загинем, няма да се сменят, докато сме живи, поне те се преместват, но бавничко. Може би след около, пишат между 200 и 500 години ще трае този процес. Което все пак не е голям срок за такива процеси. Ден ме е намаляла, магнетосферата е намаляла с 5%, което значи, че те се движат леко. И то се дава. И нашето сърце реагира на това. Магнитните бури. Точно сега сме вече в изхода на една магнитна буря. Най-голямата от последните години, не знам колко години, но вероятно 20, може би 20, да, щом казвате. Да, но е доказано, даже аз гледах и снимки на магнитосферата и ако не сте се чувствали добре, като се започне от 9, 10, 11, не сте се чувствали добре не само по отношение на сърцето или със сърцеве и някакви плакания, а напрегнати, изнервени. Това е защото е реагирало сърцето, което е повлияло мозъка. Така че реагираме на тези промени. И това магнитно поле се доказва, че има трептенията му в синхрон с трептенията на сърцето. Имаме друго поле. То е електричното поле, което е с шумановия резонанс е фактора, с който се измерва. Неговата честота е 8 Hz. Това е полето, стояща вълна между земната кора и ионосферата. 8 Hz е честотата на нашия алфа ритъм, на ритъма на мозъка ни в будно състояние. Така че мозъка ни от една страна е в постоянна връзка с това, което става в атмосферата, сърцето ни също, което става в магнитосферата. Ние сме потопени в тази среда и можем само да, ще кажа как, да оцеляваме. Това казах. Това са неврони, обаче тук са направили малко, мисля, че обработено компютърно, че светлината е фактора, който е много важен за връзките между невроните. Да. Така, и сега идваме до това, как да бъдем в кохерентно състояние на кохерентност или в стабилно състояние. Кохерентност идва от физиката. И тук извадих от Уикипедия, защото не съм физик, да ни кажа някоя глупост. Какво значи кохерентност? Това е съгласуваност на няколко колебателни или вълнови процеса във времето, което се проявява при тяхното наслагане. Ако разликата в фазите на тези процеси е постоянна във времето, те се наричат кохерентност. Или може да го наречем съгласуваност. И тази съгласуваност се намира при изследванията, неврофизиологичните изследвания, между дейността на ума и сърцето, когато ние сме в състояние на покой, те са правили при медитативно състояние на вътрешна хармония. И се доказва тогава, това ми нарушава кохерентността в момента, някакво телефонче, и се доказва тогава, когато правят енцефалограма, показваща електричната дейност на мозъка, и електрокардиограма, която показва електричната дейност на сърцето, доказва се, че те са в синхрон. Вълните не са същите, комплексите не са същите, но са в синхрон. А тук има един показател, който е така в стандартната, в официалната, да я нарека медицина, кардиологията, също е много важен. Така нарича се вариабилност на сърдечната честота. Звучи много медицински, но е много просто. Казва се, че нормалният пулс на човека е 72 удара в минута. Обаче сърцето не е метроном, т.е. за една минута то няма да каже так. Има малка разлика, милисекунди, между интервалите на кардиограма. Това не са кардиограми. Между интервалите в кардиограмата и всъщност тези милисекунди, когато сме в спокойно състояние,
да кажем, сърдечните удари постепенно много лекичко се приближават, т.е. разстоянията между два удара на сърцето се приближават, после пък много лекичко се раздалечават и се образува едно такова като вълничка. Това е тази вълничка. Значи, те могат да се сближат малко, да бъдат между два комплекса на кардиограмата, да бъдат по-малки разстоянията, после полечка се раздалечават, после пак се сближават, което вече зависи, той е в синхрон с сигнала, който вегетативната нервна система подава. Вегетативната нервна система се нарича още автономна нервна система, защото нейната дейност не зависи от нашата воля. Ние не можем да я командваме. Ние можем да я разваляме само в състояние на стрес, а иначе тя си върши работата. Най-важните вегетативни центрове са подкоровите центрове, с които казахме, че сърцето си общува непрекъснато. И фактически, когато има това съзвучие между ум и сърце, т.е. тече тази връзка постоянно, вегетативните импулси по вагусовия нерв се качват нагоре, слизат надолу после, се получава ето този модел. Това е състояние на кохерентност, графичният му израз. А пък изразът му като поведение е, че ние сме спокойни. Ако не кажа щастлив, поне да кажа радостни, любящи. Да, трябва да употребя тази дума, защото сърцето всъщност откликва на любовта. И сме в спокойно защитено състояние. Когато сме в стрес, тогава този модел се нарушава и ето го. Инкохерентност, която се получава при фрустрация, при страх, раздразнение, гняв, страх, всички негативни емоции, които служат като бич за нашето сърце. Вижте нашия народ, колко мъдри изрази има за сърцето. Припомнете си някой от тях. Значи, първо, когато сме в състояние на кохерентност, ние сме продуктивни. Това значи, че ум и сърце работят заедно. Тоест, ние сме цялостни тогава. И се казва, нещо си го свършил с цялото си сърце. Вложих цялото си сърце в тази работа и тя стана. Това значи, че си вложил ум и сърце. И от друга страна, казваш, някой ми разби сърцето. Наистина може да ти разбие сърцето. Ето, получава се и такава начупена, назъбена, крива, грозна. Да. Или още камък ми падна от сърцето. И тогава идваш така в едно състояние на спокой, на облегчение. Така че слушайте си сърцето. То всъщност знае нещата по-добре, отколкото мозъка ги знае, защото мозъка ни оперира с външните фактори от външната среда. Доста от тях са заблуждаващи. А сърцето всъщност то работи с интуицията е умът на сърцето. То работи с знание, което е по-дълбоко от външните фактори. И всъщност, когато едно нещо, това е един съвет от учителя Петър Дънов, казва, когато искате да разберете едно нещо, дали ще стане, дори дали времето утре ще бъде хубаво, казва, задайте си този въпрос. Ако отговорът е да, тук, където е духовното сърце на човека под лъжичката, ще усетите приятно чувство или дори малка топлинка. Ако отговорът е минус, тогава тук ще ви се стегне нещо. И сигурно на всички ви се е случвало, да кажем сутрин, когато ще започва деня, безсвито ти е сърцето. Нещо, няма така видими заплахи, обаче не ти е и се случва нещо, което е стресово. И обратно, отиваш някъде, където ти е приятно, където хората са така приятелски настроени, любящи и така усещаш, ако свикнете да усещате какво става тук, се усеща една приятна топлинка. За съжаление, ние много по-често живеем в стресова среда и всъщност сърцето ни много по-често е удрено по този начин от стресови фактори. В института HeartMath
Той не само има изследователски център, който се занимава много по-обширно, не само с кохерентността вътре в тялото и с работата в съзвучие и синхрон на сърцето и ума. Занимава се с съзвучието в съзнанията на хората и сега последният им проект е хармонизирането или изследване на взаимоотношенията между човек и дърво, хората и дърветата, защото се оказва, че имаме много голяма връзка с дърветата. Двустранна. Знае се, че дървото повлиява много добре човека. Вашия град е прекрасен, впрочем, с тия платани навсякъде и с тая зеленина. Просто е разкошно. Да, но се оказва, че и ние влияем на този свят, да сега го рушим. Те имат проекти, които дават възможност на човек да осъзнае колко е важна връзката човек-дърво. Но сега да продължа с диалога ум-сърце. Да, понеже кохерентността е физическо понятие от физиката, то се е разширило и всъщност това всичко са състояние на кохерентност. Човек в съзерцание, нарочно не взех в медитативна поза, просто съзерцавайки красотата на природата. Човек в единство с природата. Това е снимка, която съм правила. Там има, накрая се вижда една част от едно караванче в Финдхорн. Финдхорн е една местност в Северна Шотландия, където хората са направили на писъчливия шотландски бряг екзотична градина, защото са работили с девите на растенията, с ангелите на растенията. Те са получавали конкретни послания, кое, как да се разсъди, кога да се разсъди. Това е по-давно станало, през 1962-1963 година. Той еволюира сега. Финдхорн вече е също образователен и духовен център и кохерентност между хората. Двама души, това са едни любими герои на децата, Калинката и Подарака, които са в постоянни такива съгласувани действия героични. Така че когато ние сме с някой в такива взаимоотношения, може да извършим сумати героични действия. И така продължаваме. Глобална кохерентност. Най-напред ще кажа за груповата кохерентност. Една група е ефикасно действаща, независимо за какво става въпрос. Дали става въпрос за организиране на фестивал на здравето, дали става въпрос за паневридмия, или става въпрос за група по градинарство, да кажем, или научен екип, когато е в състояние на кохерентност. Тоест хората са в съзвучие и съгласие. А знаете, има едно хубаво стихотворение, мисля, че от Петко Рачев Славейков, Орел, рак и щука. Когато има орел, рак и щука, кохерентност няма и тогава нещата просто не стават. И това си има вече неврофизиологичното обяснение. Защо? Защото се оказва, те са правили редица изследвания, всъщност те съществуват 30 години. Тези 30 години правят много изследвания. Оказва се, че правят проучвания на двама души, които са в неконтактна връзка. Т.е. на разстояние, на разговорна дистанция, се казва, седят един до друг. И се измерва кардиограмата на единия и енцефалограмата на другия. И се оказва, че когато този, чието кардиограма измерва, те не знаят какво става, какво правят с тях. Когато този, чието кардиограма измерват, те имат техники за медитативни техники, не ги наричат точно медитация, е в състояние на кохерентност, т.е. на пълен покой, на любящо хармонично чувство. Това променя веднага електроенцефалограмата на другия. И дори има в техния, ако може да влезете в техния сайт Heart Mind Institute, наслагвания са. Двете изследвания са наслагвани и се вижда как наистина влизат в състояние на пълен синхрон двамата. Тоест, сърцето на единия, чувствата на единия, повлияват начина на мислене на другия или мозъчната дейност на другия. И затова, когато някой човек те обича, ти ставаш по-умен. Да, затова се казва, че за всеки преуспял мъж стои една умна, интелигентна жена. Не казвам, че обратното не е вярно, но това е така доказано. Така се казва. Тоест, когато хората в една група контактуват по този начин, разбира се, и обратната връзка става, нали?
в обратния случай е вярно. И когато са в такива взаимодействия, просто тяхната групова работа върви и става един добър резултат, се получава. И в института са отишли малко по-нататък още, да се разшири това влияние и е създаден проект за глобалното съзнание. Професор Роджер Нелсън, това е също преди около 20 години, го създава GSP Project, можете да го намерите. Какво правят те? Нещо, което е изключително интересно. Доказва се, че при случаи, когато голяма група хора са в състояние на съзвучие или в състояние на кохерентност, те произвеждат резултат, който е измерим. Тоест, те повлияват цялото ментално поле, така наречената ноосфера или колективното съзнание. Това са го правили с групи, големи групи, медитиращи, мисля, в Индия. За съжаление, най-отчетливи резултати са при катастрофи, при такива събития, когато се провокира чувството на милосърдие и състрадание в хората. Такова е било при бомбардирането на търговския център в Щатите. Имало голяма вълна, уловена от техните апарати. Такова е било при едно голямо земетресение, казваха, в Индия. Аз слушах няколко лекции на тази тема и имаше въпроси, защото те го представят този проект пред физици, пред учени, как се измерва. Апаратурата им не е такава, че когато да се повлиява от магнитното поле на Земята, от електромагнитното поле. Тоест, повлиява се само от промените в глобалното съзнание на човечеството. Само по себе си това вече доказва, първо, че има глобално съзнание на човечеството. Второ, че ние можем да променяме реалността. Има сила, има въздействие върху реалността. И този проект се развива от доктор Ролин Макарти, неврофизиолог. Моя втората специалност, първата мисля, че е физик. В момента продължава да се развива. Това са апаратите. Има 1000 такива апарата по света. На 1000 места. И има нещо друго интересно, което те не могат да обяснят, или как да кажем, не се обяснява с постулатите на науката. Всъщност, реакциите в апаратите им, създаване на отчитане на кохерентност, на кохерентна реакция в глобалното човешко съзнание, се отчита 1-2 часа най-малко, а и повече, преди да се случи събитието. Което означава, вероятно, но те все пак са учени и не го казват директно, че ние знаем предварително. Макар че те предпазливо се изказват, но пък има други учени, които го наричат. Това е предшестващото знание. Тоест, на глобално ниво ние знаем нещата какво ще се случи. И това всъщност е знанието на сърцето. Сърцето получава информация от бъдещето, за разлика от ума, който оперира с информация от миналото. Ние работим с информация, която идва от някъде, но той идва от миналото. Аз винаги казвам, че затова не бива да се плашим от изкуствения интелект, защото той работи по този начин. Вкара на моя база данни много и той работи с тях. Сърцето работи с информация от бъдещето. Така че, всъщност, науката се движи в посока да се докаже така наречената емоционална интелигентност, че ум и сърце у нас трябва да работят в синхрон. Че тези чувства, които са така наречените положителни чувства, любящи чувства, градивни, творчески, те изграждат този синхрон, докато другите, както видяхме, го нарушават.
И института са разработили една техника, която е, те както казват, на базата на множество неврофизиологични изследвания, една много проста техника да възстановиш вътрешния си баланс или кохерентност, която може да ти помогне да се справиш с ежедневния стрес, защото сме изправени при доста малки стресове. Нали? Не става въпрос, тя не е дадена за тежките събития в живота ни, но да кажем, някой ти се е скарал с тебе или пък си попаднал в тежък трафик или нещо такова. Дишане през сърцето. Те казват, значи първа стъпка е да си помислиш за сърцето си. Втора стъпка е да започнеш да дишаш през него, да вдишваш и издишваш. И трета стъпка, тя върви паралелно, разбира се, да си мислиш за най-хубавото нещо, за което можеш да се сетиш в момента. За обект, когато обичаш, за картина или случка, които са ти много любящи, и това да се прави 6 минути. И не, 3 до 6 минути, да. И това възстановява състоянието ти на баланс. Защото, пак Ролин Макарти казва, аз вече не говоря за позитивни и негативни емоции, казва, нека психолозите да си говорят за тях. Сега говорим за процеси, които нарушават твоите биохимични процеси или за неща, които стимулират вътрешната хармония в твоите биохимични процеси. И те са всъщност еквивалент на позитивни, на негативни и позитивни емоции и преживявания. И понеже живеем в такова време, което изобилства с множество такива преживявания и стресори, както ги наричаме отвън, е много важно, не с тази техника точно, но може би с всеки да се намери начина, по който да възстановява това, което наричаме вътрешно равновесие. Вътрешно равновесие с тази широко използвана в западната наука, духовна наука, вече, базирана на физиката, на официалните научни изследвания, или на немски има един много хубав израз erweiterte, т.е. разширена наука. Тя не се бие с другата, а просто разширява границите на човешкото познание в момента. Да си служим с тези неща, които ни позволяват да бъдем в състояние на вътрешна хармония. Искам да видите тези лица, защото това са хора, които тласкат еволюцията на човешкото мислене напред и нагоре. Разширявате, разгръщате. И да, всички от тях са практикували духовни практики. Да, още нататък. И тук завършвам пак с нещо, което учителя, което ми е направило впечатление преди поне 20 години. Защото той казва, време е да се създаде една мисловна централа, светлината на която да изпраща по целия свят благото си, както Слънцето е централа, чрез която се принасят светлината и топлината на Земята. Така и човешката мисъл е централа за предаване на друг род светлина на Земята. Когато тази енергия премени в мозъците на хората, от тях започва да се излъчва светлина, когато е способна за работа. Всъщност това в момента се прави вече с тези и други опити, но аз съм стигнала до тези. Има и други лаборатории физични, които работят на тази база. Да осъзнаем светлината на мисълта си, да осъзнаем каква мощна сила е тя и че всъщност ние можем да променим реалността с мисълта си. Когато много хора мислят положително, когато мислят творчески, когато мислят без страх, много е важно, без страхове, а с най-хубавите очаквания, тогава нещата стават както си ги мислил. Всъщност в живота ни се случват нещата, от които се страхуваме и които силно желаем. За съжаление, ние повече се страхуваме, отколкото силно да желаем. И като човечество сега трябва да почнем силно да желаем най-после да дойде мирът и хармонията на Земята. И това ще стане. Да, това ще стане. То е сигурно, то е предсказано многократно, но ние сме, които трябва да генерираме много повече от тези мисли, водещи до хармония в цялото, в колективното човешко съзнание. И тук да кажа накрая, че ако човек е в съзвучие с себе си,
тогава той е в съзвучие с целия свят. Защото ти привличаш всичко, което той най-напред идва от тебе и ти го привличаш съответното. И ако ти си търсиш враг, ще си намериш много. Ако търсиш партньор, с който да танцуваш, ще си намериш такъв. Зависи от нас. Разбира се, има взаимоотношения, които са уроци. Има хора, които ни тестват по отношение на търпение, на толерантност. То си е част от обучението, защото всички сме в земното училище. Обаче това ни тества да можем отново и отново да възстановяваме вътрешната си хармония, вътрешното си съзвучие и така по този начин, като една малка частичка от цялото, да внасяме със самите себе си хармония в света и мир. Той мира започва отвътре. Изобщо всъщност всичко започва отвътре, тече навън. Благодаря за вниманието. Има доста време, поне 10 минути, и аз винаги оставям време за въпроси и споделяния. Ако имате такива. Да. Представяш си, че при сърцето си вдишваш и издишваш. Забравих, благодаря за въпрос. Забравих да кажа, при този вид дишане, издишването трябва да е по-дълго. Значи вдишваш, задържаш и издишването е по-дълго. През сърцето. Мислиш за него, имаш усещането, че през него вдишваш и издишваш. Да. Това има много практики. Няма нужда да си ползват някакви практики, които са в йога школите, които са не че са, нищо против нямам тях, но са по-натоварващи и изискват обучение. Просто за броиш в началото дишване, да кажем 7, задържане 10, издишване 9, нещо такова. Издишването да е по-дълго. И тогава се възстановява, то всъщност е доказано в много изследвания, че се установява мозъчна дейност, успокоява се мозъчната дейност. Да, благодаря. Да. Така че помислете си, мислете за сърцата си и за сърцата на другите. Да не разбиваме сърцата е много важно. Да, нали казахме, че мисълта всъщност трябва да бъде в съзвучие с сърцето. Да, тя не че остава. Така? Трябва кохерентно, но то е подобно на тази техника, за която казах. Не само с мисълта. Значи, само мисълта не работи. Те затова и при психологическите консултации, ако само човек говори и споделя, нали, какво е наранило сърцето, не става. Трябва да го преживееш отново и да заместиш тази емоция, която е блокирана и която всъщност стои там, независимо от това, че ти си казваш, този човек, той е добър, няма нищо така ми е казал, нали? Но обидата, мъката, ако не я изкараш навън, това е катарзиса, който е необходим, тогава не става нищо. Тоест пак действат заедно двете и тогава вече можеш да заместиш с такава друга емоция. Тук пак ще кажа една препоръка, която дава учител Петър Дънов. Той казва, ако имате някаква тежка ситуация, представете си я няколко пъти в къщи, си я представете, с изход, който ви удовлетворява. Представете си, вие как реагирате, как стига до добър край тази ситуация и примерно предстоящ разговор с някой човек, който не ви е вреден. И когато стане това, трябва наистина вече да дойдеш до състояние на умиротворение, на това да си удовлетворен, когато си представил ситуацията, и като дойде вече тя ще се развие по друг начин. Елайте по-насам. Има ли някаква връзка или такова изследване, свързано с онкологичните заболявания и липсата на тази кохерентност? Да.
Има изследвания, които показват, че минимум 6 месеца, минимум, а може би и по-дълго време, хората с онкологични заболявания не са преживявали чувство на радост. Да. Даже не само, че са били в стрес, не са имали радост. Това също имаше такова изследване, което е вече от друго. Той има много изследвания във връзка с онкологичните заболявания и стреса, но това в мен ме впечатли, защото действително преди години минимум 6 месеца. Може да е 2 години, може да е 6 години дори, макар че 6 години той вече ще трябва да е много издръжлив, за да пие много цветен парфет, за да не се развие нищо. Така че, да. Тази емоция, радостта, тя е, защото всяка емоция е двигател. Тя емоция, значи, идва от тя френска дума и идва от мото, задвижвам. Тя задвижва нещо в организма. И оттам става каскада на биохимични процеси, които, ако се повтарят и водят до израждане на клетките. Значи това е, трябва да си го усетите. Под лъвичката, буквално, под стернума, ако се говори за Да. Малко по-надолу, малко под него е слънчевия възел, който е най-големият вегетативен център в тялото, не в главата, в тялото, но по-нагоре те са във връзка. Значи духовното сърце е слънчевия възел. Малко по-нагоре е анахата чакра, известна в индуските практики. Така че цялата тая област, областта на гърдите, тя е наричана ритмична система в антропософията, си е един важен център, който координира всичките ни действия. Тук сега се сещам, че има едно упражнение в паневритмията. Изгрява слънцето. Казва се, ръцете тръгват от пред гърдите. Дали са по-ниско, дали са по-високо, това има спорове, няма значение, да ви кажа честно. Изгрява слънцето и ръцете отиват горе над върха на главата, над коронната чакра. Тоест, изгрява нашето вътрешно слънце се намира в центъра на главата. Изгрява нашето вътрешно слънце, праща светлина и тук с двете си ръце ние оформяме точно електромагнитното си поле, което е горе-долу толкова, колкото са ни протегнати ръце, носи радост за живота тя и прибираме ръцете, все едно, че превръщаме света. Това е много мощно енергизиращо упражнение. Да, изгрява слънцето, праща светлина, носи радост за живота, тя и ги връщаме. И после втората част е сила, жива, изворна, течуща. Ние тогава сме в състояние, с отвореното си сърце, да поемаме жизнената енергия, праната, която идва от слънцето. Да. При паневритмията сега ще има след мен лекция, обаче тя е една мъдра наука и най-напред човек играе с партньор до него, но всъщност играе за себе си. Той изгражда си вътрешното съзвучие с всички упражнения. И в един момент, вече в 22-о упражнение, когато той се е изградил като една хармонична личност, би трябвало, тогава за пръв път се обръща към партньора си. Двамата се обръщат сърце срещу сърце, лице срещу лице. И това са при всички човешки взаимоотношения. Ако искаш да имаш истински взаимоотношения с човек, първо в себе си работиш, за да изградиш хармония и тогава се обръщаш вече и играете заедно. И след това в един последващ етап те правят двойките и правят един слънчев лъч, т.е. тази хармония се принася върху група, т.е. тези две хармонични души се намират още две хармонични и така нататък и правят клъстер, т.е. една фигура. Много красиви неща има в паневритмията. Благодаря. Благодаря.